Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър! Отиде си едно българско дете по един изключително нелеп начин. Първо, неясно поради какви причини това 17-годишно момче падна от третия етаж на Центъра за настаняване на деца с увреждания в град Роман. Детето се казва Асен Маринов, но това и е глухонямо. Едва ли това е от някакво значение. След инцидента е било с черепно-мозъчна травма и фрактура на гръдни прешлени и ребра. До нелепата смърт обаче се стига не веднага след падането и след тези травми, а след като три софийски болници отказват да го приемат. Като причини за отказите в медиите се тиражираха липсата на готовност за комплексно лечение на пострадал с политравма, липса на свободни легла и липса на конкретни специалисти. Причини ли са това обаче за отказ да лекуваш едно дете? Според мен отговорът е категорично не. Накрая детето е прието в Плевенската болница доктор Георги Странски, където въпреки усилията на лекарите и извършената операция, в крайна сметка то умира. Господин министър, този случай повдига много въпроси. За социалната система, за безхаберието в здравеопазването ни, за липсата на заинтересованост и отговорност в социалните случаи и отбягването им на всяка цена от лечебните заведения, за отказа от предоставяне на здравни услуги и за превръщането на всичко това в обичайна практика на нашето здравеопазване. Аз, господин министър, ако щете го наречете популизъм, но аз се срамувам от това, което се случи с едно българско дете. А вие, господин министър, като отговорен за здравеопазването в България на този етап, би трябвало да изпитвате същите чувства. Въпросът ми към вас е, изяснихте ли случая с този случай, издирихте ли виновните за смъртта на Асен Маринов? Кой ще понесе отговорността за това, че едно българско дете си отиде от този свят по този нелеп начин, заради отказа да му се предоставя спешна помощ и лечение? И как в бъдеще ще предотвратяваме такива случаи? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков. Господин министър, заповядайте за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Гьоков, позволете ми преди да отговоря на вашия въпрос да изразя своите съболезнования към близките, приятелите и възпитателите на Асен. Всяка загуба на човешки живот е тежко събитие, особено когато това са млади хора, деца, младежи. Светла му памет на Асен. Във връзка с зададени от вас въпрос относно инцидента с Асен Маринов от Център за настаняване на деца с увреждания град Роман, довел до смъртта му, е изискана подробна информация по случая от регионалните структури на Министерството на здравеопазването, Регионалната здравна инспекция Враца, Център за спешна медицинска помощ Враца и Районната здравна инспекция София по отношение на действията на ангажираните медицински лица и лечебните заведения по случая. За съжаление, случай е наистина комплициран. Има определени несъответствия между информациите, които ни подадоха нашите регионални служби. Ето защо, с оглед пълно изясняване на обстоятелствата и предвид правомощията на Изпълнителната агенция Медицински одит, дадени от закона, е възложена в спешен порядък извършването на обстойна проверка по отношение спазването на медицинските стандарти и добрите практики в оказването на медицинската помощ, качеството на оказаната медицинска помощ, както и спазването на правата на пациентите. След приключване на проверката ще бъдете уведомени своевременно за резултатите и направените констатации. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Уважаеми господин Гьоков, право на реплика. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители. Господин министър, аз ви благодаря за отговора. Присъединявам се към съболезнованията към близките и към преподаватели, ще ги нареча, тези, които са били отговорни в дома за това дете. И
Ви казвам, че искрено съжалявам за това, че повдигам този въпрос от парламентарната трибуна, но разбирате ли, че обществото трябваше да е шокирано от този случай, но за съжаление от сериозните скандали, които тресат като земетресение държавата ни от висока степен, случай като този със Асен се подминава като нещо маловажно и като нещо в реда и в рамките на нещата, а си отива едно българско дете и оправдание за това няма как да има. Аз разбирам, че вие сте в една така позиция неловка и няма как да не съжалявате за случилото се, но трябва, господин министър, да направим всичко възможно, това не се случва повече. И по-притеснително част от отговора се прави извода, че инциденти като този нито ще са първи, нито ще са последни. И случаят с починалото дете е проблем на системата и на модела, по който работи цялото българско здравеопазване. Затова се създават възможности да има такова поведение от страна на лечебните заведения, като се прави опит да се прехвърля отговорността и вината от една на друга болница. И в крайна сметка, пак ще го повтарям 100 пъти, си отива едно българско дете. Сега болници са търговски дружества, които оформят резултати си не от успехите в лечението, а на база приходната част, която идва от лечението, която болницата извършва лечебното заведение. И когато приходът е по-малък от разхода, лекарите стават демотивирани и се превръщат в търговци, като се появи пациент на входа на болницата, като това въпросното дете, за което е пределно ясно, че приходите от това, което ще плати някой, са много по-малко от разходите, болници започват да се прехвърлят от място на място. Моделът е сбъркан и трябва воля да се оправи, защото не всичко е пари, има и морал, има и отговорности, има и Хипократова клетва. И аз отново ще малко просрочвам времето, но искам да кажа и това, че във въпроса ми няма дребно политическо заяждане. По никой начин няма да се върне случилото се и да се измием гордата си политическа съвест, че сме докарали нещата до там, че заради неадекватни политически решения в здравеопазването става възможно български деца да се отиват от този свят по недопустим, нелеп и неприемлив начин. Разбира се, инцидента повдига и други въпроса за контрола в такива заведения. Защо в последните 5 години в центъра в Роман не е осиновено нито едно дете и така нататък, но те са въпроси, които не касаят вас, господин министър, а касаят цялото българско общество. Благодаря ви. Благодаря, господин Гьоков. Ще се възползвате от това на дуплика. Господин Гьоков, този случай го наблюдавам още в деня и в часа, в който разбрах, че детето е починало. Очаквам с нетърпение резултатите от медицинския одит и ви уверявам, че открием ли недостатъци в организацията, в качеството на медицинската дейност или безхаберие на някои органи, първо, това ще служи за определени обвинения, казвам, ако има, и второ, това ще ни бъде основа, за да подобрим качеството на анализа и контрола в нашата дейност. А що се отнася до комерциалния характер на здравеопазването, вие знаете, че пред вас поех ангажимент, по който работя и мисля, че в недълъг срок вие ще получите необходимите материали. Благодаря. Благодаря ви, господин Ананиев.